Здравейте! В този видеоклип ще покажем как да използвате дългоопашатото SEO за развитие на вашият онлайн магазин. Дългоопашатото SEO е стратегия за избор на ключови думи при работа с един онлайн магазин. В случая сме взели онлайн магазин за обувки и ще покажем пример за дългоопашато SEO за избор на ключова дума. В случая виждате, имаме хоризонтала и вертикала. По вертикалата е цената и конкуренцията. Колкото по-високо по вертикалата е дадената дума, толкова цената за класиране на тази дума е по-висока и конкуренцията е по-висока. Колкото по-ниска е ключовата дума в разположението си на графиката по вертикалата, толкова по-ниска е цената за оптимизиране, поради простата причина, че и конкуренцията е по-ниска. По самата хоризонтала виждате, че имаме удачност и конверсия. Колкото по-наляво се намира дадена ключова дума в графиката, толкова по-ниска е нейната удачност и съответно конверсията е по-ниска, т.е. потребителите конвъртват към продажби, запитвания или регистрации по-малко. В дясно, колкото е по-надясно разположена ключовата дума, толкова по-конкретно е търсенето, толкова по-удачно е съвпадението и това, което търси клиента, е съответно конверсията е по-висока. Нека да видим следния пример с обувки. Ако вземем ключовата дума обувки, това е една ключова дума, която дава съвсем е с висока конкуренция, ниска удачност, защото не знаем потребителя дали иска да гледа снимки на обувки, дали иска да разбере какво означава думата обувки, т.е. не е много ясно и конверсията ще е ниска и класирането по-трудно. При 2-3 ключови думи, примерно мъжки обувки, тук вече нещата са доста по-конкретно. Не става въпрос за дамски, а става въпрос за мъжки обувки и съответно конверсията е малко по-висока, нещата са малко по-ясни, но все още не е достатъчно висока конверсията и конкуренцията е все още висока. Така, отиваме на описателни фрази. Вече това са така наречените дългоопашати ключови думи. Вижте, в случая сме избрали черни мъжки обувки онлайн магазин. Ето тук нещата са доста по-описателни, доста по-дълга е комбинацията и вече доста по-конкретно става въпрос, че потребителя най-вероятно търси онлайн магазин, в който да може да си купи черни мъжки обувки. Нещата са доста конкретни, висока удачност има тази ключова дума, съответно висока конверсия и погледнато по вертикала, цената и времето за класиране поради ниската конкуренция са доста ниски. Ето това е един пример как можем да избираме дългоопашати ключови думи и да развиваме нашия онлайн магазин благодарение на такива по-описателни фрази, чрез които да се стремим да се класира нашият онлайн магазин.